И какво става, хора? Аз съм Марто и днес ще правим, аз така го наричам, повърняк чалендж номер 1. Той ще трябва да изпие за това. Вътре има кола, дерби кола, кисело мляко, майонеза, прясно мляко, фанта и вода. Добре, нека да започваш. Ако го повърна, съжалявам. Да, давай! 3, 2, 1. Почвай! Давай! Давай го заради вас! Ако го искаш, ще признавам! Давай! Давай! Ще призная! Ема, не го плюй, трябва да го глътнеш! Глътай! Той си го изплю цялото. Той го плюе. Дай, Марти, глътни. Не мога, повръщам се. Дай! Глътни! Гадост. Гадост. Радвам се, че не... Мале, браво, машинка! Една глътка изпитам. Ще купя дюнер и шоколад. Марти, машината, вижте! Да, ма той кажи им кофата. Той изплю. Вижте кофата. Той изплю всичко. Не, повечето го глътна. Добре. Това беше просто. Детата ще ми се повръща. Добре, това беше от мен. До нови епизода да ви харесал и чао. Благодаря, че